Здравейте, приятели! Днешното дълго видео в YouTube ще представлява рум тур на моята стая. Когато влезете в вратата, първо ще видите този шкаф, така че нека ще да започнем от него. Първо тук имаме за включване и изключване на лампата, две най-същи чифта слушалки, резервни AV и HDMI кабела, някаква визитка, старото ми портмоне, такова за очила, дистанционното за модерния телевизор, ето там. Часовника, който ползвам всеки ден, който в момента просто не е на ръката ми. Резена, мишка, гаечен ключ, DVD-то ми. Тази секция като цяло сега наричам като киното, тъй като тук са всичките ми DVD-та от детството и оригиналното ми DVD. Тук са ми трите любими албума, които имам на диск. По принцип най-любимия ми албум не го имам на диск, но въпреки това, нали, тези са любимите албуми, които аз реално притежавам на диск, тъй като имам ето там още. Да, тук също имам едно от сите покемон карти и отдолу пакет от неразопаковани покемон карти. Ето тук вече имаме комикс на Spider-Man, кутия от iPad Air или четвърта генерация или пета генерация, не съм много сигурен. Имаме техниката, значи два Kindle, този синия с синя кълъв е персоналния ми Kindle с моите книги. Този е друг, който работи, просто няма никакви книги на него. Щупената ми iPhone 6, втория ми телефон тук и първия ми телефон някога, който съм притежавал, това е Sony Ericsson Xperia, не забравих точно какъв модел. И все още работи, впрочем. Също тук имаме колекцията ми от Nintendo Wii игри, имаме класики като Mario Kart, Wii Fit Plus, Wii Fit нормалната. Тук е оригиналното ми копие на Wii Fit, това впрочем е първата игра, която някога съм играл на първата ми конзола, именно Nintendo Wii. Да, знам, че повечето хора по принцип е Wii Sports игра, която те първо са играли на конзолата, но поради някаква причина аз получих и двете игри и играх Wii Sports и Wii Fit първо. Ето тук имаме контролери, ето тук имаме единствената ми PlayStation 2 игра, а именно Need for Speed Carbon. След което имам 3 PlayStation 4 игри и 3 PlayStation 5 игри. Оригинално копие на Windows XP, което има всичко вътре, и двата диска, и е на български, както казах. И още две такива, всичките не са използвани и са оригинални. Така както бях тръгнал да казвам, имаме един Wii Remote и двата са оригинални, просто този е с неоригинален кълъв, този е с оригинален кълъв. Xbox Special Edition контролер на Minecraft, сравнително рядък, доста рядък, има само една обява в OLX за този контролер. Оригинален контролер, така направен, и жълт PlayStation 2 контролер. Също тук е и CRT телевизорът ми, който в момента е пуснато Nintendo Wii. И отдолу може да видите ето този контролер за Super Nintendo Entertainment System, който не е оригинален и е сложен тук само защото изглежда добре с този телевизор. Впрочем, ако виждате, както виждате, нали, ето това премигване, това не е от самия телевизор, ами от камерата, ако не знаете. Тук имаме и дистанционното за този телевизор, кутията от единствената ми Funko Pop фигурка, кутийка от истински бисквити. В момента тук няма шивачни инструменти, не съм сложил, както по принцип се слага в Балканите, нали, но няма значение. Ето тук са, мисля, че почти всичките ми конзоли и единствената ми Funko Pop фигурка. Ако Кристофър Лайт гледа това видео, ще ме набие. Тъда, както казах, тук имаме първата ми конзола, именно Nintendo, и това е оригиналното Wii, което аз получих, когато бях на 6, ако не се лъжа. Това е второ Wii, което имам, което по принцип е свързано към новия телевизор през преходник. Имам тук още един преходник, ако искам да включа някоя друга конзола, която е по-стара към новия телевизор. И също имам PlayStation 5 FAT, не е Slim. Xbox, за който казах, е една 3D принтирана количка и една Формула 1 количка. И PlayStation 2 Slim. Знам, че PlayStation 2 FAT не драска дискове и е по-добра конзола, но просто това, което имам, и аз така не ще, както казах, имам само една игра, така че много не играя на тази конзола и това ми върши перфектна работа за това, което аз лично го ползвам. А именно да гледам DVD-та понякога. Тук е и 30-инчовия, 32, не помня точно колко, около 30-инчовия телевизор на Philips, който има Ambilight, т.е. тук, като се включи премигване на стената и така нататък. Тук е звездата от Super Mario, която аз лично нарисувах, както и имитация на таковата от Star Wars, което също аз рисувах с тънкописец, ако се доближи и си личи доста, че не е много добре нарисувано, но далече изглежда окей.
Имаме просто тренинг Покемон карта залепена за стената, нямам абсолютно никаква представа защо. И като сме ето така в тази част, като отидем надолу, може да видим слушалките, които ползвам абсолютно всеки ден, пауърбанка, с който си зареждам телефона, Linux лаптопа ми, който ползвам, примерно да гледам YouTube, не чак толкова много за други неща, и волан за Mario Kart, имам още един такъв, впрочем. И ето тук сега няма да показвам, защото всичко тук е кабели. Тук също имаме един HDMI кабел, който стига до и тук, който е за Xbox, тъй като предпочитам да ползвам PlayStation към този телевизор и понякога ако искам да играя консола игри на монитора си, да ползвам Xbox. Но постоянно ги разменям, така че това е само временно. Тук имаме общо взето 4 карти, които са страшно слаби на Покемон. Тук имаме една кутийка отворена на Покемон и друга метална кутийка на Покемон. Нищо специално. И вече сме стигнали реално до сетъпа, в който аз играя игри на компютър, обработвам видеята, тези всичките за YouTube и TikTok и така нататък. Те знам, че това съм го споменал вече доста в коментари, в видеа, в TikTok, но вероятно пак ще има някой, който да ме попита, затова нека кажа реално какви са спековете на този компютър. Имаме AMD Ryzen 7 с Integrated Graphics, 32 GB RAM, 2 TB NVMe SSD, Wi-Fi карта и Nvidia RTX 4060 Ti за лаптоп. Реално модела на този лаптоп е Acer Nitro V15 и екрана му е LCD 165 Hz. А отделно този монитор е също LCD и е 240 Hz монитор и е пак около 17, ако не се лъжа, инча. Или 20, или много не се сещам. Други неща на бюрото, които имам, центове, тук ако искам примерно да отида нещо да си взема набързо от супермаркета. Това е просто момента тук, даже не съм го махнал, даже не знам защо. Клавиатурата ми на Verbatim, която сторож е около 50 лева. Механична е и съм забравил точно какви случаи беше, така че да. Някаква Yu-Gi-Oh карта незалепена, впрочем това е от 50-ките ми тук, така. И не знам каква мания имам да залепям карти, но това са покемон карти, които са залепени тук за бюрцето. Имам още един мауспад тук и още един мауспад тук и още един мауспад, на който реално има мишка. И тук имаме една скорошна придобивка, а именно мултиметър от AliExpress, който все още се уча как да работи с него. Не помня точно колко струваше, не ме интересува. И тук имаме просто някаква мишка, която прецених, че изглежда готино и реших да си купя и ми върши перфектна работа, тъй като аз много главно играя с контролер и не ме интересува много за DPI и така нататък. Точно под монитора имаме Nintendo DSi, личната ми конзола, която ползвам доста и доста обичам. Имаме също ето тази лампа. Беше ми подарък и свети по ето такъв начин. И на тавана се получават тия кръгчета. И също телевизорът показва и това на тавана в тъмното, което е доста готино. Също тук имаме една флашка и там и фотоапаратчето ми, т.е. дигиталната ми камера, която понякога ползвам, понякога не ползвам. Просто тук изглежда готино и доста харесвам. Тук имаме, ако не се лъжа, мисля, че беше Arduino микроконтролер. Не е Arduino. Забравих точно какъв модел беше, но да, тук може да си го прочетете. Само да фокусира камерата. Ето. Иначе аз имам робот Arduino, ето там, за конзолите, който се учи да програмирам за него и така нататък. Мисля, че приключихме на нещата, които ги има на самото бюро. Може да преминем надолу. Тук ми е нормалният PlayStation 5 контролер, който ползвам и общото постоянно е свързан към лаптопа ми. Имаме друга преносима батерийка, която взимам ако ще ходя на път, тъй като тази точно ползвам за когато съм изкъщи и искам просто да си ползвам телефона и му пада батерията, тъй като съм с по-стар модел телефон и вече доста по-бързо му пада батерията, затова това е нещо, което си имам с мене, когато излизам навънка. Имаме такова завадение на SIM карта, тъй като постоянно ми се налага да ползвам обжето. Тук имаме разни инструменти, имаме и по принцип това е за свирене на китара, както виждате мюзикър пише на него, но аз го ползвам за отваряне на различна техника. Имаме такива слушалки, които аз
не харесвам, тъй като не ми харесва звука, не ми харесва как влиза в ухото ми, не ми харесва. Предпочитам като цяло ето такива големи слушалки Bluetooth, те са прекрасни според мен. Те са също стар модел бусета, но не ме интересува, вършат прекрасна работа. Имаме едно ръце изолир банд. Впрочем, забравя да кажа, ето тук зад лаптопа ми е страшно много кабели и поялника. Имаме отверка, макетно нощче и други подобни неща там нататък, за които не ви интересува. Тук е страшно неподредено и да. Та вярвате или не, това е главната част от стаята. Всичко останало е общо взето легло, в което аз спя. Ето общ шот от леглото тук на абсолютно всичко. И това е като цяло видеото. Надявам се да ви е харесало. Може да се абонирате за канала ми, ако не сте. Да лайкнете видеото. И също, ако не сте ме последвали, да ме последвате в TikTok, тъй като качвам абсолютно всеки ден там и нали по-бързо ми се развиват нещата, отколкото е в YouTube, тъй като там хората гледат повече български контент, отколкото тук в YouTube. И да, чао, чао!